Здравейте, гледате новините на канал 3 в четвъртък на 30 май. Цветан Цветанов подаде оставка от всички ръководни постове на ГЕРБ, но остава член на партията. Оставката му е била приета от премиера Бойко Борисов. Сега повече подробности и какви са първите реакции на политиците в Народното събрание ще разберем от колегата Ивелина Николова. Здравей! Добър ден от кулоарите на Народното събрание. Доста динамичен се оказва в политически план на днешния ден, а именно след подадената оставка от страна на Цветан Цветанов, всички ръководни постове в партията, но оставането му като член на ГЕРБ предизвика редица коментари тук в парламента. Вижте първо какъв беше коментарът на председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова. Бях в Министерски съвет и от председателят на политическа партия ГЕРБ, господин Бойко Борисов и премиер на България, разбрах, че след разговор с него, господин Цветан Цветанов подава оставка от всички ръководни постове в партията. Остава редови член на ГЕРБ, господин Борисов, благодари на господин Цветанов за усилията и работата през годините. А мотивите какви са? Защо? Всички останали подробности, оценки и анализи предстои да бъдат направени от председателя на политическа партия. Цветан Цветанов направи и своя коментар във Фейсбук. Ето и някои от основните акценти. Искам сърдечно да ви благодаря за тези 13 години съвместна работа в ГЕРБ. Изградихме един функциониращ и работещ политически модел. Освен това, Цветан Цветанов посочва, че за него е било чест да запази хладнокръвие и мълчание по време на тази кампания, която ГЕРБ са спечелили убедително. Управляващите в лицето на групата на Обединени патриоти съобщиха, че според тях Бойко Борисов, председателят на ГЕРБ и министър-председател, цели да разчисти партията си. Също така от БСП, които се завърнаха в парламента след 3-месечно отсъствие, пък коментираха, че следите от апартамент Гейт по този начин няма как да се заличат. ДПС останаха неутрални. Ето и още коментари. Всеки един така български политик може да реши кога да напусне политиката и в това отношение не е изненадващо. Още повече с самия процес, който започна с отстраняването му от парламентарната група и прочее след скандала апартамент Гейт. Очевидно е, че премиерът търси така изчистване на партията, поне от знаковите позиции на партията, лица, които уронват нейния имидж, и това е част от процеса. И очевидно е, се търси знак за промяна, която е в унисон с очакванията на хората. Няма как с махането на Цветан Цветанов от политическата сцена и оттеглянето му от политиката, ГЕРБ да си извоюват така мечтаната прошка, за която халюцинират от нощта на изборите. Те си извоюваха, победиха. Няма значение, просто ви казвам, че победата не означава прошка. Те победиха на изборите, но това не означава, че хората са забравили какво са направили. Така че просто оттеглянето на Цветан Цветанов е едно потвърждение за вина, а от тук нататък как ще реагират българските граждани, оставяме и на техните политически усет и съвест. Всяка политическа партия си има свой устав и свои правила и си има собствен вътрешнопартиен живот. ДПС никой не е коментирал и не се е намесвал във вътрешните работи на нито една партия и няма да го направят. Коментара ни е същия, както беше и при оставката на госпожа Нинова. Нямаме коментар, това си е работа на самите партии. Нас не интересува ДПС. В същото време депутатите от ДПС обявиха, че готвят интересни законодателни промени. А именно това, че искат намаляване ДДС-то на хляба, лекарствата, книгите. И също така е хубаво да бъде създаден проект за безплатни детски градини. Новината обяви тук в кулоарите депутатът от ДПС Делян Пеевски, а Йордан Цонев обясни начинът, по който трябва да се постигне това тяхно желание. Вижте. Ма не ме питайте, затова идване в парламента. Има по-интересни неща с господин Цонев, искаме да ви обявиме. Те ще ви го разкажат по-подробно. Вчера питахте какви законопроекти. Мислиме да внесеме проект за сваляне ДДС-то на хляба, защото това е голям проблем на 5%, за лекарствата да помислиме и безплатни и детски градини. И за книгите. Ще проведем обаче срещи с хлебопроизводителите, зърнопроизводителите, ще проведем срещи, разбира се, и с бранша, фармациите и така нататък, защото не е еднозначно. Не искаме да бъдем популисти.
не е еднозначно. Ние трябва да сме абсолютно сигурни, че цените ще паднат, за да го направим. Защото иначе може да се получи обратния ефект. Те да задържат цените и само да им се увеличат печалбите. Затова този процес, за разлика от това, някои партии го правят популистки без да го обмислят, ние ще го обмислим. Но ви го обявяваме не за друго, защото ще стартираме поредица от такива срещи и вие ще бъдете свидетели на тези срещи. Конкретно за лекарствата и за книгите, какво? Намаляване на ДДС, но най-важното от предложенията ни ще обмислим безплатен пакет за детските градини. Един от основните проблеми. Ние в нашата програма, която предлагаме сега за обсъждане с другите партии, предвиждаме строителство на детски градини и то в много големи размери от бюджета, да кажем да се пренасочи онзи ресурс, който беше за саниране към строителство на детски градини, но сега ще обмислим и да бъде безплатно, за да могат майките да се реализират и да работят. Това е огромен проблем в цялата страна, видяхме го. Не е само в София. Това са водещите новини до този момент. Цялата картина от днешния политически ден ще видите в обедната ни емисия. Благодаря ти. Информация на колегата Ивелина Николова от Народното събрание. Мащабна операция на специализираната прокуратура, ГДБОП и жандрамерията се провежда в Монтана и околностите. Градът е блокиран от полиция. На входовете и изходите на Монтана има засилено полицейско присъствие. По неофициална информация, до момента са задържани поне 7 души. От специализираната прокуратура съобщиха, че мащабната операция е за неутрализиране и разследване на дейността на организирана престъпна група за принуда и рекет чрез нанасяне на телесна повреда, палежи и взривявания. Издирваният в продължение на 20 дни убиец от Костенец Стоян Зайков беше открит в района на Долна баня. Там след престрелка с полицията той се е самоубил. По думите на старши комисар Николай Спасов, срещу Зайков не е използвана сила или оръжие. Към момента е ясно и че именно Зайков е убил приятелката си на 9 май. Повече подробности за среднощната акция ще разберем сега от колегата Пламен Петров, който е в Долна баня. Здравей! Здравейте, колеги! Ние се намираме на близо 1 км в периметъра тук в Долна баня, където се разиграло снощи престрелката между убитият вече Стоян Зайков и представители на жандармерията и полицията. Как се разиграла цялата ситуация? Около 20 часа служители на реда обхождат района и забелязват лице, което отговаря на показанията на Стоян Зайков. Веднага на помощ са привикани помощ, след което започва и престрелка. Предупредени са няколко изстрела във въздуха, но категорично днес от МВР за пореден път потвърдиха. Според старши комисар Николай Спасов, директор на областната дирекция на МВР в София, заяви, че срещу Зайков не са употребявани насилие и оръжие. След което последва и изстрел се чува от страна на служителите на реда, при което след малко по-късно намират и самият Стоян Зайков в местност. По описание тук на служителите на реда, които охраняват и в момента зоната, гориста местност и между поле. Това е горе-долу района, в който се е случило всичко това нещо с тази престрелка и разиграли се екшен с нощта около 20 часа и 30 минути. Както ви казах, един изстрел с 12 мм калибрено оръжие, което е самоделно произведено, най-вероятно от самия него. Или нека кажем още веднъж, че Стоян Зайков много добре е познавал района тук около Костенец и Долна баня. Именно през последните 20 дни той се е укривал тук в района. Знаем, че на няколко пъти е влизал в къщи и в вили в района, откъдето се е снабдявал и с одеяло, и с храна, което показва, че доста добре е бил подготвен. Не за първи път му се случва това нещо, като на ден е изминало близо по 20 км, за да обхожда и постоянно се е движил Стоян Зайков. Но повече какво заяви старши комисар днес сутринта на брифинг, вижте. От направените анализи и от профила, с което благодаря на колегите от психоинститута на МВР, беше установено неговото движение. Той през целите тези 20 дни се движеше в района от Горна Василица, Долна баня, Свети Спас, както знаете, имаме няколко разбити къщи, които по безспорен начин сме доказали неговото присъствие. Така село Костенец и вили Костенец. От анализа, който направиха и движението му по време и място, съответно с нощи, колеги, които обхождаха района и водеха скрито наблюдение, забелязват лице, което отговаря
на описанията на Стоян Зайков, предприема действия по заграждането му, като в този момент се чуват изстрели. Къде са тези изстрели? Изстрелите се чуват от полето. В този момент служителите ми докладват, като незабавно са сформирани всички екипи, участващи в оперативния щаб за залагане и задържане на лицето и са насочени към мястото. Като е имало и изстрели от служителите, които са предупредителни. Искам категорично да заявя и от това, което ми е докладвано от служителите и участниците от щаба, че спрямо Зайков не е употребявано оръжие или каквато и да е била физическа сила. Кога и как се е прострелял? По случая има следствено дело, така че на този етап повече данни за това няма как да изнесе. Какво време продължи от цялата история? Ако обичате един по един. Може да кажете къде се е прострелял? Все пак е видимо по тялото му. Къде точно е раната му? Тялото. В торса. Продължават все още процесуално-следствените действия. Виждате и в момента периметърът около мястото е заградено с лента и жандармерия охранява. Тук имате да кажа, че не се допускат абсолютно никакви хора, дори и в близкия ловен завод. Сутринта пристигнаха работници, които искаха да отидат на работа, но те не бяха допуснати. Доколкото успяхме да разбереме, хората, които са били с нощи на смяна, все още не са си тръгнали. Поне това е неофициална информация и непотвърдена, разбира се, но такива са версиите, че хората, които са били в района с нощи по време на стрелбата, все още са останали вътре в завода. Имахме възможност да разговаряме и с хора от селото, които казаха, че твърде вероятно са прохтяли повече изстрели, поне така се чуло, но колко са действителности, първо предстоят следствените органи да разрешат. Случаят е поет от окръжна прокуратура София. Това е, колеги, към вас. Благодаря ти. Информация на колегата Пламен Петров. Това беше и по-важното до този час. Още новини на сайта ни, канал3.bg. Хубав и успешен ден на целия екип.